Днескашния ден пълнотата на Светата Апостолска Черква празнува един празник, един ден от годината, който събира в себе си три празника. Първи и най-големия празник на Обрезанието Господне. Втория празник е на паметта на учителя на Вселенската Черква, на святителя Василий Великий. И третия празник, началото на новата година. И от сърце, человеческо сърце, което чувства Божията благодат, сърцето, което може да приеме в себе си Божията любов, сърцето, което има милост и към другите, днескашния ден е напълнено с голяма радост по случаето с празник. И съвсем недавно бяхме упоени от радост на Рождеството Христово, когато разбрахме с нашия человеческия акъл какво дивно нещо, велико, непостижимо чудо направил Бог за всеки един от нас. И днескашния ден, след 8 дена, когато Той, младенец, се явява в Божия храм, тогас приема той, което приемал всеки един човек, който искал да се нарича Божий челяк. И ето, Господ Исус Христос иде в Ветхозаветния храм, както на иконата е изобразено, от пророк Захария получава обрезанието. Той, което Богу отредил още от Авраама, че всеки едно мъжко, което се ражда, трябва да бъде посветено Богу. Той било заключение на съюза човека с Бога. И ето Бог, който издал този закон, самичък иди не да го наруши, но да го изпълни. Да почувства той, който чувства всеки един младенец, и да покаже на всички на нас какво означава да изпълняваме Божиите закони. Какво означава за нас, смертния, простия човек, да слуша какво му казва Бог и от все сърце да има намерение да го прави. Бог подчертава, че ни едно, което излиза от Бога, който Той го каза чрез своята света черква, не е малко, но всеки едно е установено за човека, който има акъл, който има разум, който има голямо желание да наследи вечния живот, той го разбира, че той е тъй. Но някой път не само разбирането ни трябва, но някой път и нашата слабата човеческа воля бива на препятствие, как ние да правим той, което бива. Бог потвърдил с той действие, че ние, човеците, сни длъжни, ако са викаме ни християни, ако наистина не искаме да наследим безкрайния вечния живот в Царството Божие, необходимо е за нас, тук на земята, с търпение и кротост, с смирение и с всички добродетели, които получават човека, а де е истината и де е правия път, да се понудим и да се потрудим да варим. Братя и сестри, ние споменаваме Василий Великий, този великия учител на църквата, който живял в края на 4-ти, в началото на 5-ти век. В него време се казва золотой век на християнството, защото в този период са трудили великите учители на нашата черква, тези, които Бог ги умудрил чрез техния внутренния подвиг, чрез тяхното желание към божественото знание, умудрил ги какво трябва в този свят да правим, как да живеем. И те, изпълнени от Духа Святаго, казали дивните дела. И ние сега с вас имаме голяма щастлива възможност да приемаме той, които те са казали. И този учител Василий Великий, днескашния ден заметихте, че службата беше по-дълга, защото служахме литургията на Василий Великий, която той е написал, и тази литургия
во всеми си събира дълги молитви, тайни, които ги чеше свещеника напред престола. И тези молитви невольно дават да разберем на нас какво дело правим ние, свещениците там, какво Бог чака от всеки един християнин, който се казва, и как Бог е велик и не прощава на нас всеки едно наше прегрешение. Братя и сестри, Василий Великий съчте един от най-големите светци, наряду с Иван Златоуст и Григорий Богослов. Тези човеци, които дали на нас той, което имаме сега. Какво трябва от нас? Трябва от нас той да останем верни ние на тяхното учение. Сега, братя и сестри, не живеем в този съвременния свят и, к съжалению, тази мръсота, която иде от настрани и се пытае в християнската, православната, особено черква да влезе, да обърка, да не може човека да разбере и да намери кое е право. Тези свети, Василий Великий, до смърт стояли на истината. Те не приемали никакви лжеучения, не приемали никакви новшества, не приемали нищо, което може да противоречи на Божия закон. А сега какво виждаме ние? Как съвременният свят, който вече не ще да живее по Божията воля, а иска да живее човека сам по себе си. А вие знаете, какво става, когато човека иска да живее сам по себе си. Имаме си родители, но си имаме и чеда, които като възрастнат, станат на 18 години и не ще да слушат, какво казват старите хора. И отива младото у света и смятат, що ще го придобие и колко бели стават. Ви ги знаете, колко проблеми човека на своя път намира и се чуди, защо те е станало. И, братя и сестри, става то те заради това, че човека има такова качество, такава страст, която се казва гординя. Когато човека смята, че той може всичкото да го направи и всичкото му е дозволено. Да, казал апостол Павел, всичко ми е дозволено, но не всичко ми е полезно. Каква голяма разница тези думи да ги изпълняваш. А кой ще научи човеците как е? Кой ще им даде път, ако няма да го направи той Бог, ако няма го направи Светата Черква чрез своите светите отци? И тези мъдрите хора, те били едни от най-учените хора в своето време, имели голямо образование на тогашното, но Бог ги умудрил от него видимото образование да послужи на тях за духовна польза на всичките нас. Братя и сестри, днескашния ден и сега участваме с всички вас в молебена, който се прави напред новата година. И мина се тази година и не угадахме как скоро се премина. Кото било, кото било, не може го измени, но той, който иде напред, е в нашите ръце. И се моляхме сега. Най-напред казахме, Господи, благодарим Тя за тази година, че живи, здрави, разумни или разумни стигнахме до днескашния ден. И пак начинахме да се молим от Бог да уреди напред да вървим. И най-напред първата молитва беше за Христовата черква, която Бог е създал, да я укрепи, да я избави от ереси и разкол, да й помогне тя да устои в правата вяра и да не се огъва под тези ветрове и бури, които духът им настрани, но да седи и да свидетелства Божията истина на Божия народ. Втората молитва беше за властта. Властта, която нашите управители Бог ги дава да ги преминаваме, да управят в този живот. И се моляхме, чухте и за царя казва да се молим. Но, братя и сестри, се молим и за нея власт, за тях царе, които ще одят нас към доброто, към благото, дето ще нема лъжа и коварство, дето ще нема
предательство, измена и насилие на човеческата воля. А тези, които наистина ще разбират тяхното призвание и от сърце ще служат на Божия народ. И тогава накрая се молихме за всички нас, за простите хора, да ни помогне Бог и да ни даде той, което трябва, а кое най-трябва на човека. Най-напред молим се за здраве на всички, да ни даде Бог сила, здраве и търпение да преминаваме този път. Се молим да даде Бог плодовита година, защото ние напрямую зависим от той, което ще ни даде полето. И ние молим се да даде Бог благорастворение въздухи, да даде дъждове в свое време, както е необходимо за нас. И се вярваме и се молим, че Бог обязательно ще изпълни нашата просьба, защото казал Той многократно на своите ученици, на тях, които били, вижте, кай на птиците небесни. Те не сеят и не жънат и не сбират в житници, а вашия небесный Отец как ги питает. Неужели вы не сте по-скъпи от тях птици? Да, действительно, не сте най-голямото творение на Бога, но, братя и сестри, човека, който не ще да признава Бога над себе си, получава наградата, която е получавал онзи блудния син, когато отишел и разпилял всичкото, което му дал неговия Отец. Каква е нашата задача с всички вас? Обща една задача, която седи напред нас. Всеки един в себе си, всеки един в своя жизнения път, да си тури прекрасно, отчетно понятие, какво му трябва в този живот. А общата цел на нашия живот, какво ни трябва? Трябва и тук да заслужим Царството Божие, вечния живот. Как да се стремим към Него? Открито и ясно Бог ни казва: по вашите дела ще познаете, че ви сте мои чеда. А какви са тези дела? Дела на милостиня, дела на любов, дела на справедливост, дела на добротолюбие, на взаимоуважение, на помощ един на други. Ето тези общите християнски идеали, които сме ги чули cada ден и как те привично излизат от нашите уста, но как устата са далеч от делата. И дано Господ Бог, братя и сестри, да ни помогне тази година, която настъпва, да получим той, което заслужаваме. Но, да получим той, което заслужаваме, какво трябва да получим? Какво добро ни сте направили за Бога или каква добродетель ние имаме кod Бог да напухали да ни даде всичко добро? И действительно, да гледа всеки един себе ще рече, че не съм достоен за тази милост Божия. Нека, братя и сестри, той понятие, че ние сме недостойни и грешни, да навооружи нас, под домой да го изправляваме той в тази година, която иди. И дано Божията милост да бъде с всички нас и той намерение, с голямо желание и сърце, да може да го достигаме. Аминь. Братя и сестри, сърдечно поздравляваме с новата година. Нека Господ Бог да укрепи всички нас.